Жив и здрав да сте! Жив и здрави! Да живее България! Да живее! Това е връх българка! Връх българка! Да живее България! Да живее България! Здравейте! Най-накрая да ви се включа, спускаме се към първия пункт, т.е. някъде около 10 км. Много ми е приятно отново да съм тук. В тази част на Балкана, в тази част на България, Сливен, градът на Стоте войводи, винаги ми е много драго. Балкана е много красив, величат бих казал, какво ли не е видял през вековете. Та сега виждай хора без работа, които бягат. Красота неземна, или по-скоро точно красота земна, българска. Връщам се сега наобратно, да си посрещна хората и да се насладя на, може би, едни от последните слънчеви лъчи. Много меко време. Ако си под 100 кила, няма смисъл. Аз съм 105. А бях 122. Как ли са съкрили тук войводите едно време? Само вижте за какво става въпрос. Тишина. Тук там е някоя друга птичка. И само шума от листата.
Тази година е по-топло от миналата. Много хубаво време. Привет. Опа. Най-добрите клипи са. Голяма група идва. Давайте, не става. Давайте. 5-10 минути. Може и по-малко даже, зависи от темпото ви. Учител, много бързо приключихте. Не, това се приключиха, брат. 10 минути имаш. Айди, хапвай. Ми ще ги събира и идваме. Намираме се на много хубава гледка. Ти чакаме тук. Това не мога да използвам момента да споделя няколко неща. Това ще бъде последното видео от сезона. На повече състезания няма да участвам. Аз като цяло и да кажем, че тук по-скоро си направих една хубава тренировка. След Пирин 160 за мен всичко приключи. Влезнах отново в залата, наблегнах върху тежестите отново. Айди, натискай, натискай! Натискай малко! А, айде бе! Ай! Най-добрият тренер ever! Айди! Бих дошъл с ваша, но ще чакам. Последните! Чай да натрапа, чай да натрапа! Ай! Гледай! 42-ката гледай ли ти? Пламена, ти ли си Пламена? Аз съм. Привет! Пак се връщаме. До къде бях стигнал? Отново съм в залата. Не ми се бяга. Изобщо не ми се бяга. Мързи ме. Пък и в личен план други неща подхванах. В професионален план също. Значи не остава време. Просто вече вдъхновението ме на съвсем друго място. И не мога така да отделям същото време, същото желание, същото усилие. Много силен сезон. За първа година съм изключително благодарен на себе си, на Бог, на Вселената. Обиколихме пак доста места. Хубаво бягане се получи. И честно казано, успях да осъществя нещо, което чаках цели 3-4 години. Пирин 160. С това нещо, както вече споделих, музата ми спадна, но пък нямаше как да не дойда тук. Изключително красиво трасе, много приятна атмосфера. Изобщо условията по трасето са... Аре бе брат! Ай натискай! Виждам и Виктор Асенов, който, знаете, бяга една идея по-специално. Шапки долу, нямам, но свалям я за него и за хората, които през целия сезон са плътно до него и му помагат, водейки го. Виктор Асенов, за тези, които не знаете, е едно момче с много голямо сърце, което бяга без да вижда къде стъпва. Най-просто казвам. Та, благодаря много на всички вас, които през целия сезон не спирахте да давате обратна връзка за видеята, не спирахте да споделяте какво ви носят те, което пък ме вдъхновява. Благодаря ви, че гледате, благодаря ви, че връщате това, което ви оставя като най-ценно. Брат, така ме мързи да дойда. Ще изчакам останалите. Знам, ти си специален. Сърдечни благодарности и на целия екип на Хайдушки пътеки, че благодарение на тях имах отново тази възможност да бъда по трасето. Тази година е в обратна посока. Миналата година се спускахме към финала в посоката, от която днес се качихме. Абе, като цяло много силна година. И знаете ли, като казвам силна, имам предвид и това, че страшно много хора започнаха да снимат. Много хора започнаха да усещат най-малкото как се прави едно хубаво видео, което да въздейства. Трасетата от състезанията и емоциите, които преживяват хората, станаха все по-достъпни. Това е хубаво. Е, има си тук-там някой друг минус, но някои нови състезания, дори нови трасета на вече стари състезания. Пребогата година. Много доволен. Щастлив и благодарен. Мари, ти доволен си от тази година? Много. Всичките състезания бяха добре подготвени. Ние с теб се видяхме за първ път на Трън, нали? Трън беше, да, тази година. Всички от вас, които са гледали видеото, в което така разкриваме една малка част, но доста съществена от последните 10 години тренировки. Там показвам най-в началото една част от Пазарджик и точно там ми се запознахме с Марито. Мале, каква група!
Каква група? Давай. Ние сме... 10 минути имате. 10-15 най-много. Ви няма да бягате, бе? Не. Браво, тренер, за мотивацията накрая. Ключе? Бах ти, яката полудинска група! Много тежки медали, много тежки медали. Слъше, това не е на път.